Точно в 9:30 металурзите излязоха на пътя. При тях беше и кметът Хасан Азис. Протестиращите спряха за час движението за Хасково. Излязохте на улицата. Какво следва от тук нататък? Пълни протестни действия, докато няма изплащане на заплатите и махането евентуално на собственика. Искате да се махне Захариев, така ли? Нов собственик искаме. Това е положението. Правителството преговаря с банките, кредитирали с 320 милиона лева Валентин Захариев, да намерят компания, която да поеме управлението на завода. Това съобщи премиерът Борисов на среща с металурзите. Да знаете, че важната цел, която преследваме в момента, е чуждестранен мениджър да дойде, управител. Банките се съгласиха, че това е добра идея, защото в този вид дружеството никой няма да иска да го купи. Тук трябва инвеститор, който да довърши инвестиционната програма, за да превърне това дружество в печелившо. Молбата ми е търпение няколко дена, докато решиме този въпрос. Дойде ли чуждестранен менеджмент, аз мисля, че ще ги убедиме още малко пари дадат за заплатите, смисъл дали са 320 или 321, ще продължиме да ги убеждаваме, трябва да ми няколко дена. Районната прокуратура започна проверка срещу длъжностни лица в завода заради неизплатените заплати. Ще се разследват и сигнали за липса на метали от Държавния резерв. В Кърджали премиерът връчи на тютюнопроизводителите символичен чек за 73 милиона лева и отказа да коментира АЕЦ Белене с мотива, че утре цял ден ще говори на тази тема.